топки, бодливи. Края на лятото, началото на есента, септември, октомври. Вече имаме плодове на дървото, на растението, на билката, конски кестен. Като билка се използват, ето ги семената, в един пот може да има 2-3 семена, това са семената. А ето го плода. Плодовете са кръгли, с шипове и нали като се разтворят, вътре се намират семената. Билката конски кестен се използва, като билка се използва кората, използват се семената, а ето плода, като падне